Проба, раз, два, три. Първа вечер, черешката на тортата. Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал Ивелина Official. Ако все още не си се абонирал, ще съм изключително благодарна да го направиш и да харесаш видеото. Ще ви разкажа малко за впечатленията си от първата вечер в черешката на тортата и малко бекстейдж кадри. Ще коментираме. Между другото, нямах абсолютно никакви очаквания. Истината е, че не познавах никой от участниците, когато ми казаха с кой ще снимам. Само единствено Виктор, който ми е градски. И нямах никакви очаквания за цялата вечер. Здравейте, мили хора! Аз съм Радо. Повечето хора ме разпознават от участието ми в Игри на волята. Както се разбира по акцента ми, не съм родом от България. Родом съм от Молдова. Като абитуриент спечелих второто място по Олимпиада в Молдова. Това ми даде право да дойда в България, да учи. Мале, как захапа суровото свинско ухо. Като човек, който също е учил в чужбина, уважавам това, което Радо е направил, защото знам колко е трудно в началото да се адаптираш, да научиш езика и тепърва да създаваш приятелства и нова среда. Иви, прекрасна си. Благодаря, много се радвам да те видя. И Как аз. си? Какво правиш? Супер съм. Ивелина я познавам. Тя също като мен е в Бургас. Красива дама, естествено. С поведение, с класа. Много добре изглеждаш. Мерси, че също. Страхотно. Даже сме се мачнали, ми се струва. Отиваме вечера с една красива дама, а? Тур е модел. Ние с него се знаем от конкурси за красота. Като бяхме по-млади сме се засичали, но не сме си говорили. По-млади, по-малки исках да кажа. Та ние и сега сме си млади. Здравейте! Аз съм Ники. Виктор съм аз. Приятно ми е. Момент само. Виктор съм аз. Приятно ми е. Ники съм аз. Приятно ми е. Много благодаря. Много тематично, благодаря. Виктор май пак е объркал предаването. Вижте само колко е подходящ за ерген. Чакаме за синхрони в черешката на тортата и отиваме да вечеряме тебе. В лимузината се смяхме до припадък. Пихме едно шампанско и така много се подпуснахме. Ники разнасяше едни бомбони с нея да ни черпи. Ето, вижте ги тук. Събират бомбоните от Лигавщина. Ето това се получава. Това се слага отдолу по принцип. Абе, дръж тази. Си ги подреждаме ли? Как? Добре, дай. Не бе, дай ще ги подредим. Аз ще ги държа. Слушай, дай да ги изем да мога да ни... Слушай, дай да ги изем да ни остава. Нали ще ходим да ядем сега? Гледай го на гъба, гледай. Да помогне. Ние в нас си от такива работи ядем само по Коледа. И банани, нали? Да. Мандарини. Какво? Търте бомбони. Добре, сега. Пак паднах. Еми, паднаха няколко. Верно ли? Да. Добре. Аз ще ги прибера после. Той Виктор ще ги изде. Това е мръсно, дайте го дай на екипа. Значи, виждам, че тези бомбони много Това е мръсно, не го дай на екипа. А ти откъде си родом? Аре, бе. Аз ли? Същия да. БСК са малки, те като акули са. Тя ма видя, че съм плешив, затова ми го Ти познаваш ли Жеко? Пи се. Жеко. Иван Маринко, познаваш ли? Верно, вие сте учили се случва много чисто. Ема сега е манчев. Още не сме отишли да вечеряме, а вече гърма ми се изтрия от Абе, тъсъл. как няма да познаеш манчев, бе? Шеф Манчев ли? Да. Шеф Манчев, не знаеш шеф Манчев? Не, бе. А, Виктор, не знаеш кой е шеф Марчев, не съм го виждал. Има да хапваме. Вече сме гладни. Много. Изобщо не съм очаквала да се забавляваме толкова. Това е само началото на вечерта. Като цяло бяхме като неадекватни от толкова смях, а когато Радо ни покани, като ни видя ухилените физиономии, мисля, че се отпусна малко. Междувременно ви напомням да се абонирате за моят YouTube канал, ако съдържанието, което създавам за вас е полезно, забавно или просто ви харесва. Когато отиваш на гости на вечеря, задължително се ходи гладен. Особено в черешката на тортата, където се очаква от домакинът да е сготвил разнообразни ястия. Ние наистина бяхме много гладни. Честно да ви кажа, ако още не сте разбрали, ще разберете колко обичам да се похапвам. За мен храната е удоволствие. Не се ограничавам от нищо. Просто наваксвам малко в фитнес.
Според мен няма нищо случайно, че това сме заедно сега тук. Най-лесното, което е да научим как да се дадат тези раци. Ще ни покажеш ли? Този рак ме гледа и Само ги гледам тук половин час. брат. искам да го взема. Сега в това видео си казвам моите впечатления и гледайки как се похапваме. Ми се дояжда още от вкусните раци, които бяха приготвени с толкова любов от Радо. Обожавам морски дарове и сега се сещам за един на мой спомен, който имам от детството като малка. Всъщност аз съм била доста малка, щом още брат ми не е бил роден. Може би съм била на 2 годинки или нещо такова. И си спомням как бяхме на гости на едни семейни приятели с нашите и те бяха наловили такива речни раци, които кръжаха из цялата им кухня около мен. И това ми е било просто супер интересно, защото съм била малко детенци и явно затова съм го запечатала и този спомен в главата ми. Та това е моя спомен с Това сега раци. го смуча, обаче гризвам ли го? Случи. Да. Каквото и да го правим този рак, важното е да останем в енергията на семейното предаване. Ама не, първо изведи това. Горното. Това. Така. Оп. Да. Да. И сега по-лесно може... така. Така, виж как се справя. С зъби като натискаш, Ще ощипя с един рак. няма лошо. Ние сме градски, брат, затова така. Абе, справих се. Не е толкова добре, колкото Виктор, защото той е много скоро така ядеше. То Виктор ми изяде раците. Значи те ни ги сложиха пред нас и после почна да взима от чинията на другия край, за да не си личи колко много раци е изял. Ох, мале! Направо ще се избием за тези раци. Не, наистина бяха много вкусни. Това за мен беше най-запомнящото се от вечерта на Радо с раците и разбира се стихчето, което каза неговата голяма дъщеря. Ако искате да гледате целият епизод, направете го на novaplay.bg. Знаейки, че на следващия ден аз ще посрещам гостите, много се притеснявах. Приключихме с вечерята при Радо. Сега отивам да се наспя, защото утре ме чака много тежък ден. Имам да готвя, да посрещам гости и да им приготвям изненада. Каква мислите, че ще е тя? И така, ако видеото ти е харесало и изобщо съдържанието, което създавам за теб е полезно и забавно или просто ти харесва, ще съм изключително благодарна и щастлива, ако се абонираш за моят YouTube канал. Ако имаш някакви препоръки, впечатления, просто напиши коментар под това видео или го харесай.